Хората. На планетата живеят над 7 милиарда души. И няма двама от тях, които да са еднакви. Но въпреки различията, всички ние имаме едно общо нещо – телата ни. Но как работи то? И как да се грижим за него? Запознайте се с лекарите Рене и Сандро, а аз съм Шелин. Попитай лекаря.